Лешниците имат невероятно полезни свойства. Те подобряват здравословното състояние, карат кожата да сияе, засищат, имат страхотен вкус, а и са прекрасна добавка към салата и десерти. Кои са основните най-важни ползи за здравето от лешниците, заради които да ги ядем по-често? Подобрява здравето на сърцето. Лешниците са добре познат борец в името на здравето на сърдечно-съдовата система. Те предпазват от заболявания, намаляват холестерола, а минералите и антиоксидантите в тях поощряват доброто функциониране на най-незаменимия мускул в човешкото тяло. Контролират диабета. Тези вкусни ядки са източник на мононенаситени мазнини и масни киселини, които подобряват нивата на кръвната захар и инсулина. Лешниците са богати на полезни фибри, които осигуряват качествено метаболизиране на хранителните вещества, контролирайки нивата на кръвната захар. Пълни са с антиоксиданти. Консумацията на няколко лешника на ден предпазва от преждевременно стареене и рак, причинени от атаките на свободните радикали в организма. Стимулират мозъка. Витамин Е, срещащ се в големи количества в лешниците, наред с магнезия, тиамина, фолиевата киселина и масните киселини, представляват истински полезен коктейл от вещества за мозъка. Те предпазват от болестта на Алцхаймер и правят функциите на мозъка по-улеснени. Помагат в отслабването. Лешниците ускоряват метаболизма и помагат в обработката на храната, доставяйки незаменими ензими на храносмилателния тракт. Здрави кожа и коса. Антиоксидантите в лешниците правят кожата здрава, млада, еластична. В допълнение с витамин Е в тях играе ролята на предпазител от вредните UV лъчи, които състаряват кожата. Много от функциите на тялото зависят от стегнатата и здрава мускулатура. Лешниците са богати на магнезий и калций, които са основни градивни елементи, необходими за силни мускули. Подпомагат нервната система. За да функционира добре, нервната система се нуждае от достатъчно магнезий и витамини от група В. Лешниците ги доставят и то в много добри количества. За здрави кости и стави. Изобилието на магнезий в лешниците е полезно и за ставите и костите. Консумацията на лешници стимулира производството на колаген и еластин, нужни на ставите и хрущялите, намалява възпалението и потиска болките в ставите. В допълнение, тези вкусни меки ядки помагат и в секрецията серотонин, мелатонин, епинефрин, които действат като успокоително и облегчават проблемите със съня.